оферта за една подпалена къща. Да са ми живи и здрави клиентките. Виж какъв компютър ми даде бабата. Гледала ягодите в своята градина, всичко вика органик. Две бурканчета със сладко ми даде. Да е жива и здрава. Тъй тя аз там звъни дъщеря и на бабата и вика една букса, вика тук трябва да се направи на приемника, че я прицагах нещо, викам няма проблеми, сега долу за късмет. Ходих на оглед, обаче другата бабичка не се съгласи с моята цена и аз викам няма проблем. Пам, отидох тук и оправя буксата точно за 3 минути и говорихме час и половина. Леле, то за живота ли ни беше, за той ли ни беше, за оно ли ни беше. И сега ще питаш за час и половина колко ги чаржи. Човек, слушай ко, не винаги всичко е пари. Понеже ми е на 5 минути бабата и се супер сладкодумна и дъщеря е супер сладкодумна, сам им казала само 30 кинта. Така цена не съм дала на никого до сега. Разбираш? Не всичкото отгоре не стига, че ми даде бакшиш, че ми даде и 2 буркана със сладко, плюс той се оговорихме да я боеди съм коридора, тавана на коридора и цялата дървения. Кажи ми сега днеска само 30 кинта ли съм изкарал или много повече. Те трябва да прави хора, зато и ви казвам сумата и пъти. Искам да обръщате внимание на клиентите си. И всичко се гради не само на внимание, но всичко останало, което ви казвам в моите клипове. А сега съм си облякал бояджийската тениска и отивам да давам оферта за една подпалена къща. Направо любов. Много ги обичам, човек. По-късно ще ви покажа за какво става въпрос. Айде сега, благодаря много, че изгледахте видеото. Живи и здрави и до по-късно.